Здравейте! Днес сме в един модерен и изискан ресторант в град Панагюрище. Това е ресторант Оро и ще ви представим нашата стойка за дигитално меню с бутони за повикване на сервитьор. Ето е и нея. При сканиране на менюто се зарежда дигиталното меню на заведението. Менюто има автоматичен превод на 7 езика и при сканиране разбира на какъв език е настроен вашия телефон, в случаят английски, и зарежда менюто на него. Лесно приключваме на езика, който искаме. В момента приключваме на български. Виждаме дневното меню, което се качва всеки ден от ресторанта, може да бъде принтирано. Имаме меню за бърз достъп, което много бързо достигаме до желанието от нашия ястия. В случая пици, виждаме име алергени към всяко ястие. Наистина много бързо и удобно се работи с това меню. Доста по-бързо от хартиеното, което трябва да разлистваме и да търсим. Да се върнем на нашата стойка. Индикацията от всяко бутон се получава на часовник, който има всеки сервитьор. Първият бутон повикай сервитьора. Сервитьора получава моментална индикация на своя часовник от коя маса го викат. Следващите два бутона са сметката в брой и сметката с карта, които спестяват едно задължително разкарване всеки път на сервитьора до клиентите, за да попита как ще платят. Ако клиента обърка нещо или вече няма нужда сервитьор, може да натисне бутона отказ и ангажимент изчезва от часовника на сервитьора. На гърба на стойката може да правите оценки в Google на заведението. Това е наистина много полезно, ако заведението иска да получи реални отзиви от клиенти. Ако искате и вие да улесните сервитьорите и да имате много доволни клиенти, свържете се с нас сега.